Здравейте и добре дошли в канала на Knockout Picks. Днес ще разгледаме гала вечерта на UFC Fight Night 254 Ветори срещу Долидзе. Ако искате, след като направя анализ на всички тези двубои, да видите какво има като залог зададено от мене за самата гала вечер, може да се присъедините в нашата безплатна Telegram група долу в описанието на клипа. Ще караме срещите както са подред. И нека да започнем направо. Юнейси Дубен срещу Карли Джудис. Този двубой според мен е доста така във въздуха. Въобще не се знае какво ще се случи. Юнейси Дубен 6 победи, 5 с нокаут, но въпреки това тя въобще не е така, как да го кажа, установена страйкърка дори. Да, има сила в ръцете, но нейната техника е далеч от, така да го кажем, изгладена. И единствено просто може би нейната физика сред жените така как да го кажа, изстрелва напред в нейните двубои и успя да се здобие с тези нокаути. В последния двубой, колкото и така критично да бях се отнесъл относно нейната техника, нейната опонентка беше отново по-техничната, но въпреки това просто Юнейси с една контра деснячка успя да повали своята съперничка и да я нокаутира с един удар. Нейната опонентка 3 победи, 2 загуби, Карли Джудис. По принцип би трябвало да е по-техничната, но честно казано този двубой всичко може да се случи, понеже в последния си двубой Дубен беше нещо от сорта на 11-12 коефициент андердог и тя въпреки това успя да измъкне победа още в първия рунд, нали? Но да, този двубой просто не е за избиране, според мен. Ако ще слагате някой, то по-скоро нека да е Дубен с някаква малка стойност, понеже колкото и да не е така, технически изчистена все още, чисто чрез воля и сила успява да спечели двубоите си до момента. Защо да не го направи и сега, въпреки че Карли Джудис е доста така тежък фаворит. Мисля, че е нещо от сорта на 1,30, което въобще не го виждам дори защо е така, при положение, че тя има 2 загуби в своята UFC кариера. Да, с не единодушни съдийски решения, т.е. 2 на 1 глас, един от гласовете бил в нейна полза. И то срещу не е лоши опонентки, в интерес на истината, но не бих казал, че този двубой е повече от силно. Все пак това са загуби, т.е. тя дори няма победа в UFC, така че аз бих останал далеч от този двубой, ако съм на ваше място. Нека директно го прескочим и преминем към следващия двубой. Отново женски ММА бойци Жосияне Нунес и Пришила Качуейра. Жосияне Нунес с 10 победи, 3 загуби. Тя е така сравнително ниска, дори за тази категория, 160 см. Тя е агресор в повечето от нейните двубои, върви напред, по-компактен стил и основно работи с ръцете, дори не използва до такава степен киковете. И има сила в ръцете. Определено тя налага така високо темпо и това е нейният стил, да върви напред. Изправя се срещу опонентка, която също има подобен вид стил. Не случайно прякори е зомби гърл, понеже тя също обича да върви напред и да налага високо темпо на своите съпернички. Тя е тази, която преследва финиша, така казано. Много сходни стилове. Може би просто ще се стигне тук до това кой ще се окаже, кой ще наделее повече в този така dogfight, да го наречем. Просто тук ще се стигне до кой го иска повече, кой има повече в резервуара.
може би поради причината, че все пак Жосяне, да, има 2 загуби подред в последните си срещи, но според мен тя така е по-свежата от двете, по-така нахъсана и да, чисто просто чрез агресия ще успее и чрез натиск да победи. Пришила, ако се озове тя да върви назад в тази среща, това ще се окаже лошо за нея, понеже тя пък не може нито една от двете конкретно не може да се бие назад, така че който почне повече да отстъпва в този двубой, той ще загуби като цяло. Жосяне мисля, че е 1,50 фаворит, така че логично, нали защо, но въпреки това Пришила е показала, че може да изненадва тук победата и срещу Ариана Липски. Да, Ариана Липски не е чак толкова добър страйкър, не е чак толкова добра, но в дадени срещи и Пришила може избухне и тя има така тежък удар, но според мен Жосяне има здрава брадичка, показва го в двубоите и мисля, че по-скоро вариант е Жосяне може би да нарани Пришила, но това ще е интересен двубой, понеже двете имат така по-агресивен стил, ще влезат в размени в къса дистанция определено. Ще е интересен този двубой, но може би по-свежата от двете е Жосяне и според мен тя ще успее да наделее. Сега преминаваме следващия двубой. Даниел Барес срещу Андре Лима. Първоначално, гледайки този двубой, може би директно щях да избера Андре Лима, но пък после, разглеждайки, нали така, самите срещи, гледайки самите срещи и на двамата, малко взех да се съмнявам, понеже Даниел Барес е така наистина добър страйкър и тази му загуба тук от Джефел Филю още в първия рунд малко не му прави чест по начина, по който изглежда, понеже той доста добре се представи срещу Джефел Филю, но просто избърза с това да го финишира. После Джефел Филю успя някакси да докара двубоя на земята и да го приключи там. То е ясно, нали? В крайна сметка виждаме и от 6 му загуби, 3 от тях са със събмишени, така че джуджитсото на Даниел не е до толкова развито, не от най-добрите, определено може да бъде финиширан на земята веднъж двубой, докарали се до там. Но иначе в стойка налага високо темпо, има не е лоша сила в ударите. Определено някой, който така няма да се даде, бих казал. И от двубоите на Андре Лима останах леко така разочарован от гледна точка на това, че той е по-пасивен, по-компактен стил, което в един момент може да изиграе малко лоша шега на Андре Лима, понеже бивайки по-пасивен ще даде инициативата на Даниел Барес и може Бареса в първия рунд дори да го вземе, евентуално и да се справи добре. В крайна сметка отсъдих, че дори и двубой да не върви много добре в стойка и примерно Барес, ако го натисне много в стойка и Андре Лима не хареса примерно какво се случва в стойка, да докара двубоя на земята. Казвам това, понеже в последния си двубой Андре Лима ще видите само 2 тейкдауна, самия той е бил свален 5 пъти, но нека се фокусираме тук в тази среща конкретно, която изгледах. Фелипе Дос Сантос, който смея да твърдя, имаше доста добър двубой срещу Манел Кап, който наскоро би Алмабаев. Манел Кап е в топ 5 на неговата категория. Андре Лима
го свали 2 пъти успешно, от 2 тейкдауна само 9 минути контрол. Така че това е доста така добър атестат за това, че Андре Лима, ако се наложи, може да докара двубой на земята, а както виждаме за Даниел Барес това е проблем. Двубой озовели се на земята, дори може да бъде финиширан. Да, Джафел Филио може би е по-добър на земята от Лима, естествено, особено в жужицото, но двубой бъде ли докара на земята, това може да е проблем за Даниел Барес, и също виждайки тази загуба от Карлос Ернандес. Карлос Ернандес е един доста посредствен боец в UFC, така че започвайки да гледам Даниел Барес в стойка как играе, малко, станах резервиран от към тази среща, доколко съм сигурен, че ще бие Андре Лима, но Андре Лима, колкото и да е пасивен в стойка, по принцип е доста бърз, успява така да избягва удари, както чрез гард, така и чрез движение в горната част на тялото. И ако се наложи да забави нещата или каквото и да е, винаги може да свали своя опонент. Поне с такова впечатление останах, па и дори да не стане от първия тейкдаун, ще го направи от втория или от третия. И докарали го на земята, доказа, че има добър контрол на земята, така че в интерес на истината, увереността ми скачаше горе надолу на този двубой, но вече с така по-висока увереност казвам, че Лима ще победи. Има повече така, има повече средства за победа Андре Лима, както в стойка също и той притежава тежък удар и е бърз, което е още по-важно, даже не може да се защитиш от ударите, които не виждаш, и те най-често и те нокаутират, така че Андре Лима би трябвало сравнително удобно, сравнително така без особени проблеми да победи, и вече увереността ми се покачи в негова полза. Даниел Барес не е лош боец, но това е доста кофти така от гледна точка на стил среща за него, така че Андре Лима, определено. Карлос Вера срещу Жусияс Мусаса. Тук не знам какво толкова да кажа за този двубой, понеже Карлос Вера така се специализира така повече в жужицото, но реално нито има много добра борба, нито стойката му е кой знае каква. А пък Жусияс Мусаса, гледах му този двубой срещу Онтари Танзилови, който за мен победи, направи повече, но Жусияс Мусаса е така доста физически развит, доста здрава физика има той. Пресира напред през цялото време, личи си, че така има и издръжливост. Не е толкова добър никъде, но пък просто и самия му, както казахме, физика и атлетизъм може да го докара далече в спорта. Казвайки това, не бих го заложил Жусияс Мусаса. Първо, че е вече на 1,10 коефициент, и второ, не ме впечатли толкова срещу Отари Танзилови, въпреки че Отари Танзилови е доста тегъв съперник и трудно да впечатлиш срещу него, а и в крайна сметка отсъдиха победата за него, въпреки че, както казах, според мен не трябваше. Карлос Вера също, без да иска го махнах. Карлос Вера също, обаче и той не впечатли в неговия отбой срещу Накамура, така че според мен Мусаса би трябвало да победи без особени проблеми, но винаги го има това с така по-тегавите жужицу бойци, които винаги могат да измъкнат от нищото някой събмишън. Така че аз бих останал надалеч от този двубой, просто защото Жусияс не ми вдъхва такова доверие, чисто и технически. Да, физически
е доста така здрав и атлетичен и би трябвало това да го избута в този двубой без особени проблеми да бие, защото Вера не е кой знае какво мерило, но двубой иде ли на земята, понеже от тази негова неграмотност като цяло, като боец, може Вера да го изненада с някой събмишън. Така че избирам Осаса, но в този двубой въобще не бих го и докоснал. Да, следващия двубой. Диар Нургужай срещу Бренсън Рибейро. Диар 10 победи, 6 победи, при това с нокаут. Да кажем за него. Изглеждаше доста добре в неговия двубой срещу Бартош Шевчик. С нокаут приключи срещата. Изглежда така доста миксиран и доста добър във всеко едно отношение, както в стойка притежава и изглежда така борба, някаква игра на земята като цяло, дори не е конкретно само борба. Така че, какво да кажа, Бренсън е от типа хора, които също не изглежда лошо в стойка, но неговата игра в защита е под нулата, може би. Нито гарда се използва, нито успява да движи главата или като цяло горните части на тялото. Определено може да бъде победен чрез просто играйки да точкува на точкуване. Определено лесно може да загуби двубоя точно по точкуване, вкарвайки повече удари от опонента си. Да, той влиза честно на размени, инициира тези, така го наречем, 50 на 50 размени. Но Диар ми изглежда достатъчно технически подготвен и зрял, че да не влиза толкова в тях и да си подбира моментите. Да, определено Диар изглеждаше много добре в неговите двубои, които наблюдах, така че без особено се замислям, според мен ще успее да вкара своите удари, да избягва тези на Бренсън, понеже Бренсън просто върви напред и гледа да намери съперника си, но до едно ниво това е достатъчно, обаче дигнали се нивото, вече се изисква повече от теб като боец, да избягваш ударите, да контрираш в дадени моменти, а не само да вървиш напред и да пускаш удари и да бъдеш ти пък контриран от своя опонент, както една от срещите завърши на Рибейро и загуби с нокаут, така че Диар, даже мисля, че на 1.30, 1.30 и нещо изглежда като доста така добър коефициент. Естествено, Бренсън притежава така сила в ударите, така че и това го има, но според мен няма да се стигне до такова нещо. Така че Диар с сравнително висока увереност. Според мен Диар притежава всичките нужни качества да се справи с някой като Бренсън. Така че избираме Диар. Стефани Лусиано, Сам Хюс. Този двубой ще прескочи много набързо, понеже Стефани 6 победи, една загуба, не е лош рекорд, докато Сам Хюс с 9 победи и 6 загуби. Някой ще си каже, че Сам Хюс коя е тази, с 6 загуби. Тя дори няма 2 към 1. Примерно победите и загубите не са и в съотношение дори 2 към 1. Почти 1 към 1 дори, така че това говори лошо само по себе си. Извинявам се. До една степен е така, но ако погледнем в боите на Сам Хюс, тя от над половината и двубой дори са в UFC-то и някои от нейните загуби в UFC-то са срещу много качествени опонентки, които от години наред се състезават и те в UFC-то и срещу някои от тях тя има победи, така че
Сам Хюс определено е така тествана в UFC-то и реално нейният рекорд не отразява колко добра е всъщност, а напротив, така смекчава очакванията и според мен Сам Хюс определено има шанс, ако не и да бие в този двубой. Тя е някъде към 3 коефициента underdog, което според мен е далече от истината. Стефани Лусиано в нейния двубой с Талита Аленкар, която в стойка така е малко потресаваща. Едвам Стефани успяваше да я наделява. Да, все пак Талита я гледаше да я бори. Ще видим статуа от нейните двубои с Талита, ето както виждаме. Тук 4 пъти я свали Талита, тук само един път, но успя да намери нокдаун, но мисълта ми е, че Талита не е добра. Не е добра и Стефани Луциано се затрудняваше с нея, а Сам Хюс, колкото и да не е някаква висока класа сред нейната категория, определено е летва и някакво мерило при жените в категорията Strawweight, така че Лусиано едва се справи с Талита, която за мен е дори не е на ниво UFC, а Сам Хюс определено принадлежи в UFC, така че според мен дори тя ще победи с малко по-така нейния настъпателен стил и определено има повече кардио според мен от Лусиано. Лусиано и Аленкар се биха на по-ниско темпо и дори тогава Стефани не успяваше така да докаже, че тя е нива над Талита, а Сам Хюс с това непрекъснато вървене напред определено няма се хареса на Стефани, а Стефани до момента от това, което сме видяли, тя не притежава някаква борба, която да може да забави двубоя, да може да направи тук там някой тейкдаун, за да може да спре то ущърб на Сам Хюс, така че избирам андердога, избирам Сам Хюс. В много нейни предишни срещи тук виждаме все пак от последните 6 срещи има 4 победи, така че и то на най-високото ниво все пак UFC. Всичките й победи като цяло са срещу момичета от UFC, така че Сам Хюс се е доказал на по-високо ниво и затова избирам нея. Така че Сам Хюс за мен би трябвало да победи. Така, отиваме в следващия двубой. Валдо Кортес Акоста срещу Райан Спан. Това е интересен двубой, според мен, от който би трябвало да се остане настрани. Причината, поради която казвам това, е, че Валдо Кортес Акоста с не лоши 3 победи тук подред, но срещу опоненти, които така не са висока летва за UFC-то. Победа над Лукаш Брешки, който вече не е в UFC. Андрей Арловски, който е на 50 години и дори не се изшегувам. И Рубелис Деспайн, който нямаше никаква тейкдаун защита. Това е, че Валдо Кортес Акоста е типичен страйкър. Той е бивш боксьор, притежава наистина добра техника с ръцете и той по принцип въобще не гледа да се бори. Но понеже Рубелис Деспайн е бивш олимпийски медалист по таеквондо, може би на Валдо Кортес Акоста не му се рискуваше до толкова да влиза в размен с Рубелис Деспайн и видя от предния двубой на Деспайн, че той може да бъде свален и затова го направи и в този двубой. И факт е, че той успя да свали, дори той успя да свали Рубелис Деспайн. Говореше много лошо за Деспайн, който също вече даже дори не е в UFC, така че последните му 3 победи не са толкова впечатляващи. Това искам да кажа. И се изправя срещу Райан Спан, който също не е толкова впечатляващ сам по себе си, но това, което според мен ще го отличава от последните опоненти на
Кортес Акоста е първо, че може би от тримата Райан Спан ще има така малко повече желание за победа, малко по-издръжлив, понеже Орловски е на 50, Брески просто е уникално, нали, слаб навсякъде във всяко едно отношение на ММА, а Деспайн просто нямаше никаква борба и никакво кардио. Спан е една идея повече надграждан над всички от тези негови опоненти на Валдо Кортес Акоста. Притежава тежък удар и сила в ръцете, не от, нали, най-бързите, така че може Кортес Акоста да разчете какво идва в неговата посока, обаче просто Спан ще има това желание за победа, ще върви напред, може да потърси дори и тейкдауна. Виждаме, има той 13 събмишъна в неговата кариера, така че Валдо Кортес Акоста, той не се, както казах по-рано, не се слази с някаква борба, не се слази с някакво силно жужицу, така че Спан, ако докара двубоя до земята и се озове на гърба на Акоста, може да Акоста да има сериозни проблеми. И този двубой е така с малко доста неизвестни, бих казал. Според букмейкерите Кортес Акоста трябва да победи. То е нещо от сорта на 1,50 фаворит. И наистина този двубой според мен е доста по-равностоен, отколкото хората си мислят. Факт е обаче, че Райан Спан, колкото и да върви напред, той се измаря. Та да, според мен Валдо Кортес Акоста, понеже той е по-така техничен от двамата и двубоя, ако не се проведе във високо темпо, Валдо би трябвало да е човека, който да победи, освен ако Райан пък не миксира някаква игра на земята. Има го и това, но според мен бих наклонил везните си към Валдо Кортес Акоста, но сравнително така рисков двубой с няколко въпросителни, така че бих останал настрани от този двубой. Да преминем към следващия. Су Юнг Ю срещу AJ Кънингам. Су Юнг Ю, миксиран боец, притежава добра игра на земята, стойката му не е кой знае какво. Не знаем и кардиото му на Су Юнг Ю до каква степен е то. Да, има няколко победи по точки. Де факто уж може да изиграе 3 рундовите срещи, но AJ Кънингам, колкото и така да не е толкова добър и да го е показал в неговите срещи, че не е кой знае какво, той налага много високо темпо. Ако двубоя мине първия рунд, бих казал, че всичко може да се случи, понеже Су Юнг Ю не притежава най-добрата стойка. AJ Кънингам имаше проблеми точно с бойци, които притежават добра стойка, и ако успее да спре тейкдауните на Су Юнг Ю, може да се случи така, че AJ Кънингам, като мисля, че той не е май най-високия андердог на карта, но един от най-високите андердогове на тази карта, и може да изненада и той може да изненада букмейкерите. Су Юнг Ю, висок фаворит в тази среща, но не бих сложил парите си на него, понеже, както казах, AJ Кънингам, колкото и така, нали, да е показал, че не е реално за UFC-то. Не знам дали Су Юнг Ю също е на това ниво да се бие в UFC. Така че доста така интересен двубой и ще видим колко добър всъщност е Су Юнг Ю. Колкото до кой избирам, бих избрал Су Юнг Ю.
с много лека увереност, но бих останал далеч от този двубой определено. Извинявам се. Следващият двубой Дамон Блакшир срещу Коди Гибсън. Също много интересен двубой, но Дамон Блакшир е показвал в срещи си, че е по-опасният опонент в своите срещи. Все пак неговите загуби са срещу така по-качествени съперници от рода на Марио Балтиста, Фарид Башарат. Има равен дори с Юсеф Залао, който в момента е на 6-7 победи подред и определено прави крачка към титлата в бантамуейт категорията. Опонента на Дамон Блакшир е Коди Гибсън, който притежава добра борба. Това може да се каже за Коди Гибсън определено. Притежава добра борба, но той не е особено опасен в стойка и даже не притежава толкова добра стойка, а двубоя стигне до земята. Според мен Дамон Блакшир притежава добро жужицу, което най-малкото да го измъкне от от контрола на Коди Гибсън, ще успее според мен да ревърсне на няколко пъти позицията и да направи борбата на Гибсън да не е толкова значима в тази среща. С сравнителна увереност избирам Дамон Блакшир, както казах, по-опасни от двамата. Притежавам, според мен, дори даже една идея по-добро кардио. Коди Гибсън е показал, че не се бие на много високо темпо и когато това се случи, не протича много в негова полза. Не протичат много в негова полза тези срещи, така че Дамон Блакшир по-опасния от двамата и според мен има шанси да намери финиш, но ако не го намери, просто според мен ще направи повече от Коди Гибсън в тази среща. Така че избирам Дамон Блакшир. Следващата среща Ернандес срещу Кърт Холбау. 50 на 50. Тази среща няма да й отделя много време, понеже нито Ернандес, нито Холбау блестят с нещо конкретно. Двамата са доста така миксирани и Ернандес изглежда така така приятния на окото за гледане боец от двамата по принцип, но пък е показвал в 8 от неговите срещи, че така доста разочароващи представяния. Бива често удрян, може да бъде изсвален на земята Александър Ернандес. Кърт Холбау притежава както не е лоша стойка, така и не е лоша и борба. По принцип Ернандес е фаворит. Наистина не знам защо е фаворит. Според мен коефициентите трябва да са близко до равни. Кърт Холбау, колкото и да го гледате с толкова много загуби, конкретно което трябва да гледаме са последните 3 срещи, па и дори да видите някои от другите му стари срещи, Тяго Мойдес е един много добър боец в тази категория. Тук той успя да победи Остин Хъбърт, дори не опита и да го свали един път. Трей Огдън е добър борец, така че той успя да докара двубоя на земята и да спечели среща срещу Кърт, но в последната му среща се изправи срещу Кайнан Крушевски, който идва пък от Fighting Nerds, които в момента доста летят в облаците. И Кайнан не се представи лошо в този добой, но просто Кърт направи повече и по-значими неща. Както виждаме, дори Кърт не опира той до борбата, напротив, те опитват него да борят. Така че Кърт на пръв поглед не изглежда, че притежава добра стойка, но в същото време успява да пласира ударите, които иска и успява да смекчи атаките на своите опоненти. Александър Ернандес се затрудни с въпросния Остин Хъбърт, въпреки че го победи. Виждаме разединено съдийско решение, виждаме страйковете колко са близко един до друг. Така че тази среща ще бъде много интересна. Ето Ернандес тук има загуба от Джаксън, от Бил Алджио дори.
победа само срещу Джим Милър, който е на 50 години, загуба от Били Кларентил. Просто този двубой не е толкова в полза на Александър Ернандес, колкото смятат може би букмейкърите. На хартия би трябвало той да победи, но въпреки това Кърт Холбал няма се очуда, ако той измъкне съдийското решение. Според мен тази среща определено ще завърши в разединено съдийско решение. Както виждаме, Александър вече от последните му две срещи, нали, двете са с split decision. Срещите на Кърт са unanimous последните няколко, но тази среща може би ще иде по точки и там вече не знам какво ще се случи определено. Така че бих останал надалеч от този двубой определено. Преминем към следващия. Сеон Кулчой срещу Кевин Валехус. Кевин Валехус много добър страйкър. Много добра игра с ръцете. Така компактна стойка притежава, добра защита. Единствената му загуба от един боец наречен Жон Силва. Така че тази загуба дори кофти за нея, но се изправи срещу много тегъв опонент в лицето на Жон Силва. Видяхме преди няколко седмици какво той направи срещу кикбоксер отгоре и нокаутира го в първи рунд. Така че факта, че Кевин Валехус изигра всички рундове срещу Жон Силва и дори мисля, че спечели един от тези рундове, е атестат за това какво бъдеще притежава Кевин Валехус. Изправя срещу Сенгол Чой, не е лош страйкър, но в същото време просто не. Кевин Валехус е просто прекалено така добър в стойка, отклони много прави той, вкарва контри с ръцете, доста добре скъсява дистанцията, понеже той е от така по-нисичък боец и му се налага в повечето срещи той да е този, който трябва да влиза в къса дистанция. И го прави много добре, притежава сила в ударите, в киковете. Като цяло много добър страйкър и самия Сеон Лучо е, нали, така по-установен страйкър и този двубой няма според мен стигне до земята, така че страйкър срещу страйкър, един е доста по-добър и другия при това с леко проблемна брадичка, така че избирам Кевин Валехус. Коефициента му е много нисък, мисля, че е 1,20, но това е 1,20 си заслужава, така че ако мога го комбинирате с някой или ако искате да видите какво ще заложа на тази карта, може да се присъедините в Telegram групата ми в описанието. Но Кевин Валехус е определено много голям талант и тази среща би трябвало да я вземе, така че ще видим какво ще направи в бъдеще, но с много висока увереност Кевин Валехус. Чиди Жоколани, Елизео Залески до Сантос. Интересен двубой от гледна точка на това, че и двамата бойци са добри. Чиди Жоколани, 24 победи, 10 загуби. Добра така, но добра стойка притежава той, такъв по-муай тайски стил с колената с лактите в клинча, които той притежава силен удар. Определено, че Жоколани притежава силен удар, но той е много компактен, много така пестелив от към удари, което според мен ще му изиграе в лоша шега срещу Елизео, понеже Елизео е постоянно натиска гъста, постоянно гледа да пуска удари, както виждаме в самия му никнейм Капоейра, също така много добър страйкър, който знае, мога да потърси в интернет Елизео срещу Стрикланд, как го нокаутира с спининг баккик, така че Елизео е добър страйкър и това, което според мен ще изиграе, нали, важност в тази среща е, че притежава той е по-активният. Той ще бъде по-активният от двамата. Чиди не харесва високото темпо, па и не притежава толкова добра борба. Елизео може да докара двубоя на земята. Той го направи срещу Ранди Браун, понеже Ранди Браун
сам по себе си много добър страйкър и Елизео изпитваше проблеми с това да скъси дистанцията и да вкара свои удари. Се опита той да свали Ранди Браун на земята и го направи 4 пъти, така че в случай, че двубой не протича много добре в стойка, той може и да миксира своята игра и да докара среща на земята, така че с факта, че Елизео е по-версатилен и определено притежава повече кардио и ще натисне повече, ще успее според мен в случай, в който двубой стигне до точки да спечели срещата, чисто поради това, че е бил по-активен. Чили не е лош боец, също ми харесва как се бие, но може би неговата стратегия на игра и неговия стил на игра имат своя лимит и Елизео Залески според мен ще бъде този лимит в тази среща и ще загуби по точки. Може и да бъде дори нокаутиран, Чиди има така проблемна брадичка, така че Елизео може да намери финиша, но въпреки това не бих подценил Чиди, защото и той притежава тежък удар. Ще комбинират Елизео в някоя колонка по-дълга така. Не ми е чак толкова уверен, но би трябвало да победи без особени проблеми. И последният двубой от гала вечерта, Марвин Ветори срещу Роман Долидзе. Само едно ще кажа. Не знам защо Роман Долидзе е андердог в тази среща. Мисля, че е 2,20 коефициента в момента. Роман Долидзе последните му няколко срещи са срещу много добри бойци. Едната от тях е загубата от Марвин Ветори, до която ще стигнем след малко. На Сордини Мавов, която беше жестоко свален в нокдаун в още втория рунд и просто оцеля до края на среща. Реално от втория рунд нататък той нямаше какво направи, или беше първи, не съм сигурен, но в първия или втория рунд понесе много тежък нокдаун и факта, че успя с сърце да изиграе цялата среща, му прави чест наистина. А виждаме какво прави на Сордини Мавов, нокаутира и Адесания. Много вероятно скоро на Сордин се бие за титлата, така че наистина Долидзе се изправи също много тегъв съперник. Победи Антони Смит в горната категория, 205 паундовата, той е middleweight все пак, средна категория. И без особени проблеми се справи с Кевин Холанд, който е Кевин Холанд в крайна сметка, но Долидзе, колкото и да не е толкова техничен, върви напред, натиска, не притежава толкова много кардио, но той е този, който върви напред и се опитва да нарани съперници си. Притежава много тежък удар, колкото и да не е техничен, притежава много добро джуджицу, при това уникално джуджицу. И докара ли двубоя на земята, определено ще бъде проблем това за Ветори, а загубата му от Ветори според мен е тотален булшит. В крайна сметка тази среща Ветори вървеше постоянно назад, вкараше тук там е някой кик и тук там е някой водещ прав, вкараше предния си ляв прав тогава Ветори, но джабове, но тези удари бяха сравнително незначителни, при положение, че Роман Долидзе вкарваше крушета и прави десни или оверхенд райтове, така че тази среща може би Ветори с малко повече удари вкара, но на почти всеки удар на Роман Долидзе, всеки втори, да кажем, удар на Долидзе разклатваше Ветори, а Ветори, освен тази му победа в кавички срещу Долидзе, после игра среща срещу Джаред Канониер, който го разклати много жестоко и после Ветори просто бягаше назад, колкото и колко да оцелее в тази среща. Това, което искам да кажа е, че тази брадичка на Ветори, с която той се славеше години наред, вече не е същата. Виждаме в последните му два двубоя, както казах, дори в двубоя с Уитъкър, смея да кажа, беше разклатен. Така че, особено последните му два двубоя срещу Долидзе и Канония беше разклатен, а от Канония беше зверски разклатен и загуби тази среща, и тази среща срещу Долидзе също загуби, според мен, както и в очите на много други фенове. Факта, че и 5 рунда дава шанса на Долидзе да го намери още повече и повече в главата.
Ветори, а според мен Долидзе няма да е лошо и да миксира тук, там е някой тейкдаун, само и само да накара Ветори да се замисли друг път, като дига ръце толкова високо и Долидзе докара или пък среща според мен на земята. Има доста висока вероятност и да го финишира на земята. Така че не знам защо Долидзе е андердог в тази среща. С висока увереност избирам Долидзе. Да, проблем в тази среща би било неговото по-ниско кардио и по-ниска активност, но Ветори не е толкова активен. Ветори в последните му 2-3 срещи е този, който върви постоянно назад, понеже е изплашен от това какво идва в негова посока. И единствен шанс Ветори да бие да бъде този, който да е хеми по-активен, хеми да върви напред, за да може да установи това си предимство в кардиото, но той няма да го направи, защото според мен е успели Долидзе да вкара няколко по-така респектиращи удара, Ветори пак ще тръгне назад и това ще изглежда по-добре в очите на съдиите. Този, който върви напред и вкарва по-значителни удари и естествено пък ако успее да докара и двубой на земята, определено вече ще говорим за победа на Роман Долидзе. С така сравнително висока увереност се избирам Долидзе, както виждаме в последните му срещи, по един тейкдаун той опита, мисля, че 4-3 тейкдаун срещу Антони Смит и успя да натрупа. Успя да натрупа 3 минути контрол на земята във втория рунд, примерно, така че, а тук ще има 5 рунда, така че според мен Долидзе ще успее да победи в тази среща. Така че да, това беше моя брейкдаун на картата. Ако искате да видите какво ще съм заложил за тази гала вечер, както казах, присъединете се долу в безплатния ми Telegram канал. Там може да виждате преди са започнали самите гала вечери какво съм заложил и да се възползвате вие. В последните 5 седмици сме 4 към 1 успешни, така че възползвайте се, присъединете се сега и така. До следващата седмица.